Здравейте, започва бизнес форум по AgroTV. В предаването какво ще видите? Торовете, какви са причините за покачване на цената им? Разговор с Стефан Димитров, изпълнителен директор на едно от големите предприятия у нас за производство на органични продукти. Помощ за стартъпите или как да започнеш свой бизнес. Микромалките и средни предприятия по какви програми могат да работят. В бизнес форум няма да коментираме нивата, до които достигнаха цените на най-разпространените торове. А ще търсим причините. Разговор в студиото с Стефан Димитров, изпълнителен директор на едно от големите предприятия за производство на амониева селитра. Господин Димитров, един простичък въпрос. Защо се увеличават цените на торовете? Както вие самите знаете, последните месеци има проблем най-вече в енергетиката. Не в енергетиката в България, енергетиката в Европа. Това е един проблем, който политиците трябва да решат. Той е изцяло в тяхните компетенции, както на Европейската комисия, така и на Европейския парламент. А все пак азотните торове се произвеждат от природен газ. Това е основната суровина, основният компонент и всъщност той определя и себестойността на торовете. За първи път в историята, световната история, природният газ достигна нива над 130 евро на мегаватчас. Днес дори се коментираше, че вече ще бъде и 140 евро. Искам да направя само една припратка, че преди повече от една година, август 2021, цената на природния газ на TTF беше 5,295 евро. Всеки един сам може да изчисли колко пъти е нараснала цената на основната суровина, именно за най-разпространените продукти в Европа, това са азотните торове. Всъщност това същото нещо се случва и с фосфорните торове и с калиевите торове. Там основна роля отново играят политиките на Европейския съюз. Знаете, че преди известно време Европа наложи своите санкции, най-вече върху Беларус, а Беларус беше основният доставчик на калиеви торове за Европа. По същия начин стоят нещата и с фосфорните торове. Има и се вижда посоката на Европа да позеленее. Но това позеленяване май ще бъде за сметка на земеделските производители. Защото те ще изпитват острата нужда да могат да реализират своята продукция, която те произвеждат. Колкото са по-скъпи торовете, колкото са по-скъпи препаратите за растителна защита, толкова по-неизгодно става за земеделските производители да отглеждат своите зърнени култури. Зърнени култури, които са най-разпространени в България. Пшеница, царевица, ечемик, слънчоглед. Всъщност вижда се, че тези продукти са и най-големите консуматори на торове в България. По наши оценки над 1 милион и 200 хиляди е годишната консумация на торове в България. Дори и двете фабрики в България да работят непрекъснато само за българския пазар, пак няма да могат да смогнат да задоволят нуждите на българските потребители. Вижда се, че България има голям внос на чужди торове, най-вече с произход извън държавите на Европейския съюз. А защо с извън държави от Европейския съюз? Защото те не плащат така наречените въглеродни данъци. В България, както и другите държави членки на Европейския съюз, примерно на един тон амониев нитрат се падат две квоти, така наречения въглероден данък. Двете квоти в момента по последните цени, които имаме на въглеродните квоти, са около 85 евро. На квота, значи около 160 лева отиват под формата на данъци, която земеделските производители в последствие заплащат в полза уж на Европейския съюз, за да стане по-зелен. Къде отиват тези пари, никой не знае. Дали те отиват в полза на позеленяването на Европа, аз съм абсолютно сигурен, че те не отиват. Те отиват в съответните финансови институции, които в годините назад са закупили тези квоти и сега имат възможност да ги реализират. Казвам годините назад, защото преди 10 години, примерно, една квота беше в рамките на около 2 евро. В момента 85 евро. Всъщност, вие сами може да си направите сметката, че торовете поскъпват не заради индустрията, а заради европейските правила и регламенти. Може ли да се промени това нещо? Може и трябва да се направи. Защото в противен случай ще стигнем в положението, в което се намират и американците. Но те поне остро и явно съветват какво да се случва. А то е да бъдат намалено отглеждането на култури, които изискват прекалено много торове на декар, както са зърнените култури, както примерно е царевицата. Те препоръчват и много от земеделските производители през тази година
може би ще сменят от царевица на соя, защото соята е от културите, не само защото в някои случаи се използва като азотофиксираща култура, която изисква по-малко и азотни, съответно фосфорни и калиеви торове. Всъщност Европа става много зелена, но тя става зелена за сметка на земеделците. И тя става зелена не защото създава предпоставки, които да са в полза на земеделците, а защото, ако мога да кажа така, изкуствено повишава цените на основните компоненти за производство на торове. Това пряко се отразява върху земеделските производители. И когато говорим за стратегията на Европа от фермата до трапезата, трябва да знаем, че европейците наистина ще бъдат доста ощетени. Но най-много ще бъдат ощетени българските зърнопроизводители. Те последните години доказаха, че са един от стълбовете на българската икономика. България е една от големите износителки на зърнени култури. Съответно, това носи много доходи на българската държава, които се връщат под формата на данъци, в много случаи под формата на акцизи за горивата и по много различни начини. Тук е въпроса и ясно да приеме своята, ако мога да кажа така, задача или своето място и държавата. Да направи подпомагането. Така, това както... щях да ви попитам. Всичко това, което го казвате, са факти събрани в, така, в едно малко време, но пък по какъв начин ще се отрази всичко това върху вашия бизнес като производител на торове и върху земеделските производители, агросектора? Ясно е, че Европа създава такива предпоставки или такива регламенти, които да затворят фабрики като нашите, които произвеждат амоняк. Вижда се, че повечето фабрики в Европа спряха амонячните си производства. От трите завода, които работиха в Румъния, към този момент работи само половината от единия. От двата завода, които работиха в Сърбия, в момента работи частично само единия. Гърците изпитват своята нужда и не могат да задоволят своето вътрешно потребление. Всъщност това е една от причините за нарастване на цените на торовите. А ще търсите ли някакви компенсации от държавата? Ние няма как да търсим компенсации. Компенсациите трябва да бъдат ясни за сектори от бизнеса. Както е в случая, цената на електроенергията е изключително висока. Именно това имам предвид. Ще търсите ли по отношение на електроенергията? При нас електроенергията не е толкова тежка като стойност от себестойността. При нас най-голямата тежест идва именно от цената на природната газ. Но мога да кажа, че ние сме в добрата позиция, тъй като преди няколко години бе договорена формулата именно от директора на Булгаргаз Николай Павлов, която сега ни дава определени предимства. Така като се увеличават цените, означава, че и потреблението по някакъв начин ще има спад в потреблението на торове? Това, което ние виждаме в момента е, че една голяма част от земеделските производители пропуснаха едно от торенията, именно поради високите цени на торовете. Те го пропуснаха, защото никой не вярваше, че цените ще отидат до тези нива. А нивата са изключително високи. Никога не са били такива. Аз няма да се забравя, през тази година, лятото, бяхме на едно събиране с земеделски производители, на която присъства един от председателите на Националната асоциация, бившия председател на Националната асоциация на зърнопроизводители, в община Раковски, на която коментирахме и ние ги молихме. Казвахме, моля, вземете се сега торовете, докато ние произвеждаме и можем да ги предлагаме по-евтино. Цените ще отидат много нагоре. Ще отидат ужасно нагоре. Те казваха тогава, господин Димитров, всяка година така ни казвате и се вижда, че цените не са отишли толкова на високо. Всъщност цените отидоха ужасно високо. Може ли да помогне държавата? Държавата трябва да помогне за земеделските производители. Мога да дам един пример, по който може да им помогне. Сега една голяма част от земеделските производители имат стока на склад, било то пшеница, било то слънчоглед или царевица, които обаче не желаят да продадат, понеже цените паднаха. И аз съм абсолютно съгласен с тях, че цените отново ще отидат нагоре. Сега е момента държавата да отпусне, ако мога да кажа, че така да ги нарека, безлихвени заеми, но достатъчно добри като стойност, така че земеделците да могат да закупят своите торове, които те ще трябва да прилагат през февруари месец, края на февруари месец. Защото според мен това икономически ще бъде по-изгодно, тъй като повечето от земеделските производители очакват, че цените на зърнените култури февруари, март месец отново ще тръгнат нагоре. Така че не е логично сега да продават, по-скоро да ги задържат, за да могат да имат по-добра печалба. В момента да използват привлечен ресурс,
крайна сметка в нашата държава има достатъчно финансов ресурс, най-вече от гледна точка на неосвоените средства от европейските фондове, които могат да им бъдат отпуснати, те да ги използват и в рамките на следващите 6-7 месеца да ги върнат. Защото това ще бъде една голяма помощ. Вярно е обаче, за малките земеделски производители това няма да бъде по-силно. Като казвам малки, имам предвид стопанства, които отглеждат зърнени култури до 3000 декара. За тях трябва да има пряка намеса, пряка субсидия, именно за този труден момент, в който се изпаднали те в момента. Има ли прогнозируемост, доколко биха могли да се вдигнат торовете? Има прогнозируемост, че има липса на торове. Има прогнозируемост, че в момента много от основните доставчици на торове в България, които бяха, по един и друг начин затвориха своя износ. Примерно руската държава ограничи износа на торове, направи съответните квоти. Египетската държава по същия начин направи своите квоти, така че част от торовете да останат за местното потребление. Съседна нам държава, Турция, повече от месец и половина забрани износа, категорично забрани износа на каквито и да е торове, за да останат вътре в държавата. Китай, един от най-големите производители и износители, по същия начин забрани износа на торове. В момента се коментира, че и щатите ще направят определени ограничения, така че торовете да останат в щатите за местните земеделски производители. Това, което Европа трябва да направи, е много бързо да създаде своите политики в помощ на земеделието. Общата селско-стопанска политика е нещо хубаво, позеленяването е нещо хубаво, но кой ще плати? Цената. Цената ще остане не за сметка на потребителите, а за сметка на българските, родните земеделски производители. Защото те тогава няма да имат достъп до европейските пазари. Тяхните продукти ще станат прекалено скъпи, за да се търгуват в рамките на Европейския съюз. Ние количествата от ор оставаме ли ги тук в нашата държава? Има ли забрана за износ? Няма ограничения. За съжаление, в момента и в България няма никакво потребление. Мога да кажа, че не повече от 10% от земеделските производители в момента купуват торове. По-скоро основното движение и търговия между търговци и производители на торове и вносители, и една голяма част има от производителите в България износ за съседните нам държави, които са най-вече на Балканите, като Гърция, Македония, Сърбия, Румъния и в частност държава, която е близка до нас, Молдова и Украина. Ниското потребление означава, че и ще доведе до ниско производство на торовете и предприятията за производство на тор ще бъдат обречени. Или те и в момента са обречени? Думата обречени е много сложна, но тук по-важно е не да мислим какво ще се случи с торопроизводителите, а какво ще се случи с зърнопроизводителите. Ако зърнопроизводителите не успеят да стъпят на краката си през тази година, тъй като това ще е втора лоша година за тях след преди година и половина, две години, когато беше сушата, това значи, че наистина рентите ще трябва да се върнат назад. Всъщност това пряко ще удари всички българи, които имат собственост и разчитат на доходи от рента. Именно в тази посока държавата трябва да мисли малко по-глобално. По какъв начин ще бъдат ощетени земеделските производители, ако те изоставят част от производството си? Тоест, вие предричате, че високите разходи за препарати за растителна защита, за торове и семена ще откажат мнозина земеделци от дейността? Не, ще ги накарат да прецизират площите, които отглеждат, тъй като те ще спрат да отглеждат вече или да стопанисват площи, които са 8, 7, дори 6 категория. Ще редуцират се на дома, редуцират, да, площите, ще и това ще гледат там, където им са по-добрите доходи, с тези площи и с тези култури да се занимават. Смятам, че в Европа една част от предприятията, торовите предприятия, отново ще заработят, но те ще заработят, защото прекалено високи са вече и цените на торовете. Ще дам един пример, едно сравнение. Във Франция един тон амониев нитрат струва около 770 евро вече. В една Италия минава 720 евро. В България все още цената, доставена до клиента, към този момент е от 1350 лева. Така че може да видите, че ние сме съпоставими и се опитваме да помагаме на българските земеделски производители, но и те трябва да се помогнат сами на себе си, като се запасят с торове за предстоящата торова кампания.
Следващият ни материал е свързан с стартъпи, начинаещи компании, които искат да развият собствен бизнес. Това може да стане и чрез неправителствени организации. Помощта се изразява в менторство, в достъп до пазари, до ноу-хау. Принципът ни на действие е, ние като организация се стремим да осигурим средства от различни проекти, различно друго публично финансиране, национални програми, европейски, международни, хоризонтални програми на Европейския съюз, по който начин да направим безплатно, безвъзмездно предоставането на нашите услуги за тези, които искат да потребяват тази услуга. Да го направим достъпно за хората, които искат да стартират собствен бизнес, за хората, които искат да бъдат подпомогнати с знания, с умения, с ноу-хау, с менторска подкрепа или комплекс от мерки, които ние можем безплатно да предоставим. В реално измерение е доста тежък и дълъг процес, защото не винаги има постоянно отворени програми, по които ние като организация да можем да наберем това наше необходимо финансиране, което ни поставя в постоянната задача да търсим възможности как ние да предоставяме най-адекватно и да бъдем динамични и ефективни към търсенето от страна на нашите крайни потребители, т.е. хората, които искат да стартират бизнес, хората, които вече са стартирали бизнеса и въобще всички представители на предприемаческата екосистема, и то не само в България, а на територията на целия свят, защото ние обгрижваме различни организации, които не са само локирани в нашата страна. Наистина е важно да се знае, че на една организация, която иска да стъпи на пазара, да реализира своя продукт, да направи едно работещо бизнес решение с конкретен продукт или услуга, въпросът не опира само до пари. Не е само в кеш, не е само финансиране, не са само пари в брой, оборотен капитал, стартираш или какъвто и да е. Това, което е мотото на нашата организация, е сила чрез знания и контакти. Това, което ние се опитваме да предложим, достъп до знания, до ноу-хау, до различни видове програми, които да бъдат в полза на тези, които искат да стартират бизнеса, и предоставя също така достъп до мрежа от подобни организации, действаща на територията на целия свят, така че силата, която иска да придобие един предприемач, да се изпълни със съдържание, със знания и с необходимите контакти. Така че финансирането е на заден план. За момента не сме микро, макро или друг тип финансираща организация или пък нещо алтернативно на банковия сектор. По-скоро предоставяме меките умения, по-скоро предоставяме менторската подкрепа, по-скоро предоставяме възможности, знания, ноу-хау, мрежа от възможности, консултанти, лектори, експерти в различни сфери на бизнеса, така че те да подпомогнат един предприемач в първите му стъпки или във фазата му на растеж, или във фазата му на стратегическо развитие на съответната компания, така че да се извлече максимална стойност, максимална полезност и бъдещо стабилно устойчиво развитие на съответната компания. Ние предоставяме възможността, освен знанията, които да натрупа един предприемач, един бизнес или група от млади ентусиасти, които искат да реализират някакво иновативно решение, ние предоставяме възможността те да бъдат, да имат достъп до съответни пазари, да имат достъп до съответни мрежи от контакти, от подобни на тях организации, от които те могат да почерпат полезен опит, от които те могат да получат полезен съвет, от които най-малкото те могат да бъдат в една общност, в която кипейки и живеейки с еднакви проблеми, могат да намерят общи решения. Фокуса на вниманието в нашата работа е да стимулираме идеята, да намерим това, което е иновативно, да намерим това, което е полезният продукт, който да може да излезе на пазара, да има конкурентното предимство и наистина да отговори на конкретен проблем, да отговори на конкретно търсене. И въпреки пандемията, въпреки че тази трансформация, която премина към дигитализация на абсолютно всички услуги, интереса на хората, които искат да реализират собствена бизнес идея, е все по-голям. Наблюдаваме тази възможност и въобще динамиката дори и в държавния сектор, защото имаме договори, с които ние изпълняваме на строго профилирани натрупване на знания, умения в висши държавни служители, в сериозни административни структури. Имаме проекти, които не се реализират само на територията на нашата страна. Имаме в Централна Азия много големи проекти. Имаме европейски проекти, реализирани по различни програми, хоризонтални на Европейския съюз. Така че наблюдението ми, лично моето мнение, че в последните 3-4 години има много наброй ентусиасти, много наброй такива, които искат да бъдат предприемачи,
Имат страхотни идеи, но не всяка от тях, не всеки един от тях е подготвен да излезе на пазара с конкретен продукт. На много от хората остават на фазата на ентусиазма, остават на фазата на доброто пожелание да бъдеш предприемач. Малко са хората, които наистина имат знанията, уменията, контактите и подкрепата, която да им се окаже в първите стъпки, когато те тръгват от нулата, за да постигнат някаква работеща бизнес идея. И точно тук се намесваме ние. Ние все повече и повече наблюдаваме, че се търсят иновативни идеи, че се стимулират обществено значими каузи, стимулират се такива, които да имат социален ефект, такива, които добавената стойност за обществото да бъде осезаема. Как енергийната и COVID криза се отразяват на малкия и среден бизнес и какви инструменти като противодействие съществуват? Ще ни каже Веселин Халачев, председател на Обединени бизнес клубове. Твърде много предприятия наистина затварят, те не могат да издържат на тези високи цени. Заради това, особено това е много важно в хранително-вкусовата промишленост. За нас е много важно, все пак това е нашата храна. И аз също приветствам това желание да се намали ДДС-то на, примерно, на 9%, както за сега така се комуникира и се хората обсъждат. Така че предполагам, че ако това нещо се случи, мисля, че би било добре. Още повече, че те почти цените се вдигнаха двойно. Тоест, приходите в хазната, те ще останат същите, защото нали, на двойно по-високата цена, с двойно по-малко ДДС, нали, почти говорим, това означава, че прихода в хазната ще остане същия. Ние разработваме една стратегия зелено развитие на бизнеса и за дигитални пазари, така че в най-скоро време тя ще бъде готова и ние ще я предложим там. Разработили сме инструмент, който се нарича Money Booster, или това е ускорителя за паричните потоци. Работиме много усилено върху другата тема, от която отдавна търпиме критика от Европа, че много слабо работим върху нея. Това е даването на втори шанс, програмата втори шанс, даване на втори шанс на предприятията, които са изпаднали в затруднение. Една такава програма е още по-важна и сега в тези години на корона криза, която тя здравната повлече икономическата криза, това е ясно. Така че също тези предложения, които ние имаме и ще дадем, мисля, че са доста конструктивни. Още повече, че по програмата Втори шанс ние работиме съвместно с Европейския алианс на малкия бизнес, съвместно с наши колеги от Дания, които имат специално разработена схема за ранно предупреждаване, за възможностите, за усложнение в бизнеса. Така че много интересни неща подготвяме, които са реално в полза на малкия и средния бизнес. Ние сме много отворена като организация. Ние помагаме на много хора, които и фирми, които не са наши членове, но ние с каквото можем помагаме, защото нашата мисия е точно така, да помагаме на малкия и средния бизнес. Дали точно са наши членове или не са, след като са малък и среден бизнес, ние сме приели тази кауза, че ние ще помагаме. Помагаме по всякакъв начин и с информация, и с възможности, с консултации и така нататък по отношение на европрограмите, най-вече говоря за програмите за безвъзмездно финансиране, пък и за финансовите инструменти. Особено сериозна информация и възможност имаме да помагаме на тези, които желаят да кандидатстват по програми, които се управляват директно от Европейската комисия. Нали се кандидатства директно в Брюксел. Повярвайте ми, сега в момента има изключително много програми, именно и поради тази корона криза. И за съжаление обаче българските фирми не кандидатстват там и някакси като че не желаят толкова да получат тази информация, да се възползват. А каквото и да си говорим, програмите, които се управляват на национално ниво, примерно за вашата телевизия, зрителите на вашата телевизия, които большинството се ползват от програмата за развитие на селските райони, която се управлява, нали, на ниво България, тази програма, аз не виждам как ще бъде, ще първите процедури или мерки, не виждам как ще бъдат отворени по-рано от септември месец. Нали, дай Боже да ги отворят и по-рано, но съмнявам. А през това време текат програми, които са дори
има в сектор земеделие, включително си има възможност по програмата, която е към Хоризонт Европа и инструмента, който е European Innovation Council, и това как се пада съвета за иновации към Европа. Такъв инструмент, който е до 2 милиона и половина евро, до 70% фирмите могат да получават. Но да, вярно е, ако имат, разработват дадена иновация. Но иновации има много. Аз лично познавам дори членове на нашето сдружение имаме, които са такива институти за изследвания и така нататък, които имат прекрасни иновации, включително и в земеделието. Това е хубавото, че по този инструмент, който е European Innovation Council, в Хоризонт 2020 беше SME инструмент или инструмент за малки и средни предприятия. Сега вече този инструмент се нарича European Innovation Council, който има три подмерки. Едната се нарича Pathfinder, другата е Transition и третата е Accelerator. По Pathfinder дори могат да кандидатстват, това е зависимост от нивото на иновативната технология, която е, ако е в самото начало разработката, може да кандидатства дори до 3 милиона, до 100% финансиране. Ако се намират в транзишън, обикновено това е от TRL 4 до TRL 6, това е нивото на техническа готовност, тогава е до 2 милиона и половина евро. Може би най-хубавата е акселератора, която тя е до 2 милиона и половина евро безвъзмездна помощ, 70% интензитет на гранта, но там можете да кандидатствате те едновременно и по инструмент, който е пак към акселератора, който е до 15 милиона евро допълнителни средства, които не са грантове, но те са финансов инструмент. Това означава вид кредит, който е на много добри условия. Да речем, с много по-малки лихви, по-дълъг гратисен период. Какво още? Да, това е по-дълъг период изцяло на изплащане до 15 милиона евро. Тоест 2 милиона и половина имаме безвъзмездна помощ и 15 милиона кредит. Ако проектът е голям. Това е в акселератора, който трябва да се намирате, нали, проектът ви да се намира в техническа готовност, ниво на техническа готовност над 6. Тоест да е, това ще, за тези, които не им е ясно какво означава, това означава вече да сте стигнали до този момент на внедряване на самата иновация, който е внедрен в реално време. Това беше всичко в предаването Бизнес Форум тази седмица. Останете с Агро ТВ. We'll be right back.